Кога беше е такава, кога порасна е такава? Ама е хубава! Боже! Страшна маска е станала дивна, нали? А сега, да, така е. А сега аз просто нямам търпение да видя гостите днес. Ти не ги ли знаеш които? Знам, но точно за това нямам търпение. А, така. Видя какво ще дойде. Добре, ето ги. Ако ви трябва красавица, която разбира от хотелиерство, пише книги, изявява се като модел, има диплом за педагог и икономист, а на всичкото отгоре и пее, значи търсите нея. Обаятелната Гери Дончева. Днес Гери нахлува в Мармалад с огромна доза усмивка и увереност, че на този свят всичко хубаво е абсолютно възможно. Ето го и него, Кристиан Костов, детето чудо, изгря в музикален формат и за нула време огря навсякъде. Съвсем скоро ще заблести и на международна сцена в Украйна на финалите на Евровизия. Според специалисти и статистици, той е най-реалният шанс България най-после да подчини всички и да грабне голямата награда на конкурса. Как смята да се разправи с конкуренцията и каква е тактиката му за живота и всичко останало, ще разберем от самия него точно сега. Аплодисменти, любов за Гери Дончева! И дайте му всички SMS-и от Европа, Кристиан Костов! Сядай, Кристиане. Много добре изглеждаш, това част от сценичните костюм ли? Еми, да кажем, да. Как се подреди така? Значи, различни случки. Това беше в началото на март още. Реших, че съм много добър сноубордист, обаче не съм. И реших да се кача на висока писта и не се справих с борда малко, обаче пак ще ходи някой ден. Ама щупи ръката, така ли? Китката боже, не цялата ръка. Боже, а другата ръка? Това реших, че съм много добър балетист и реших да правя пируети и пак не стана. Не си губя времето, значи. Аз също съм сноубордист, разбирам болката ти каква е. Балетист аз не съм станал все още, но това да ти кажа, знаеш какво, това трябва да е знак. Това трябва да е знак, защото ти като отидеш сега в Киев и публиката ще се гипсира. Да. Така че... Такова. Мерси. Шупането е на късмет. И така не гадаха на мене в Банско. И че какво ще правим днес? Гледай какво става. Аз съм вече, разсейвам се. Да. Ще гледам тавана. Гери, аз последно вчера, като те чухме с тебе, правиш една фотосесия за бельо. Да, нали? Да. Хубава ли стана? Хубава ли стана? Страхотна стана. Кога излиза? Те първа обработват. Къде мога да я гледам? Те след 5-6 дена вече. Ще я имаме. Като свършат постите. Да. Последно беше, участваше в благотворителна кампания, която беше в Плевен, нали така? Да. За какво беше това? Това е една кампания на фондация Свети Иван Рилски, която аз подкрепям от самото начало. Те събират средства за възрастни хора, които нямат пари да си купят зъбни протези. И другата им кауза е за жени, които имат карцином на гърдата, за превенция с този проблем. Много хубаво, че правиш такива неща. Благодаря. О, Гери. А сега моля само за малко внимание, защото започва най-сладката част от Мармалад. Я кажи на тия хора. Приготвили сме въпроси, ти ще трябва да гадаеш за неща, свързани с Гери. А Гери ще трябва да гадае неща, свързани ще с... Ще спечелим ли милиони? Ще спечелим милиони, милиони. Значи имай предвид, че на карта е заложено бъдещето ти в момента. Край. Да, от това участие. Слушайте внимателно, започваме с въпрос за Гери. Като дете Гери е завършила балетната школа, откъдето идва слабостта и към танците и музиката. Истина или лъжа? А? Лъжа, не мисля, че е истина лъжа. Грешен отговор! Да ли? Пета позиция, моля, застани в пета позиция. Ма не искам! С тия топчета не може да ме измъчите по този начин. Няма ли остане? Това така ли беше? Така, да, нали? Да, по-отворен. Някой е ходил. Да, добре ли съм? Кога спя с балета?
може би в 8-ми клас. Да, защо го взе това решение? За... Те са много слабички. Защото там, тогава имах други приоритети. Наблягах повече на математиката, тъй като съм завършила математическата гимназия в Плевен. Исках да се подготвя и за кандидат студентски изпити и така. Значи си била амбициозна си... детенца. Ами аз и сега съм амбициозна. Тогава което не е непременно лошо, так му обратно. Ма напротив, как ние много се радваме за такива хора. Какво те вълнуваш тогава в 8-ми клас, друго, освен математиката? Всякакви спортове. Хандбал, волейбол, баскетбол, лека атлетика. Всякакви извънкласни дейности. Аз се бях изпозаписала в всякакви курсове, кръжоци, сипове, зипове. Много активно дете бях. Продължаваме следващ въпрос. Бащата на Кристиан е българин, майка му е родена в Казахстан. А двамата се запознават докато учат в университета. Истина или лъжа? 100% истина. Верен отговор! Браво, дам нула! Добре, говориш и казахски. Как? Значи те наистина се запознаха докато учиха в университет в Москва. Кой кога е свалил? По-скоро баща ми, майка ми. Точно така трябва да бъде. Така трябва да е, да. Майка ми наистина от Казахстан, баща ми от България, то си е така, че... Ти казахски знаеш ли? Разбирам горе-долу, защото вкъщи говорят какви ли не езици. Какви езици говорят вкъщи? С брат ми говорим на английски, защото имаме някакви свои тайни. Майка ми с леле ми, с баба ми, с дядо ми говориха на казахстански. Говорят на казахстански. Баща ми с мене говори на руски, което е странно. Майка ми с мене говори на български. Точно майка ми ме научи на български. Те първо. И сега даже баща ми понякога пита нещо за български език. Как знаеш тази дума на български? И майка ми знае повече. Даже пиши. И точно тя ме научи на български, така че заради това мога да говоря с вас. Поздрави на майка ми. Колко езика знаеш? Говоря руски, английски, български. Разбирам малко-малко японски, много малко. Чета френски. Впечатляващо. Уча немски сега, започвам да уча немски, защото много ме кеф езика и много разпространен. Искам да уча испански, защото също много разпространен. Докато съм млад, докато ми е лесно да уча, искам да знам колкото може повече езици. Искам само да питам, как да кажа на японски много си красива? Не помня как. Ти беше обаче много, беше хонтони. Това значи наистина, хонтони значи наистина си, кире е красива. Хонтони кире деска. Ти хонтони кире деска. Не помня как беше ти, заради това казвам на български, обаче... Но хонтони ти... Хонтони кире деска. Ти значи... Това да си го знае, да си го запомниш, Гери. Аз ти го казвам в момента. Преди да чуем останалите 514 питания, нека видим дали най-после са пуснали пелени за възрастни. С весели картинки. Ти е най-са хубави. Все пак бирания сезон идва. А по градинките няма туалетни. Да, реклами. Японски туристи! Значите следната. Тези куфари са пълни с багаж за пътуване. Аз ще ги отворя, ще ги сипа на земята и вие трябва за една минута да ги оправите. След рекламите стартира най-новата олимпийска дисциплина за жени. Натикване на 6 гардероба в един куфар. Воистина се връщаме веднага. Подарък за теб с багажа. Да, бе. Мармалад. Тук сме с Гери и Кристиан. Въпросите, които сме им приготвили, са от най-трудните, като ето този. Така. Гери се записва да учи икономика на туризма в УНСС, защото семейството има морски бизнес и някой трябвало да се обучи като истински професионалист. Истина или лъжа? Значи за морски бизнес и семейството и не съм сигурен, но тя каза, че обича математика и че се подготви яко за това всичко и не знам дали да кажа да или не, защото на мен ми звучи малко странно. Следва интуицията. Давай. Да, верен отговор! Едно. Така, за хотела става дума, нали? Да. Я казвай къде е, да идваме на Туба, да се засели в Иван. Слънчев бряг е на втора линия. Аз съм там всяко лято. Страхотно. Идваш. Да, направо идваш. Да. По цяло лято ли си там на морския бизнес? Ами, какво се разбира по цяло лято? 3 месеца в годината съм там плътно. Значи, цяло лято, майка ми е повече време. Да. Това е 5 месеца.
След университета, тук пише, че си завършила и предучилищна педагогика. Това вярно ли? Да, в Софийския университет. Защо? Ами, след като започнах да пиша за деца, реших, че трябва да задълбая повече в детската психология и това беше един доста удобен случай да се запиша да уча именно предучилищна педагогика. Да, ама кое ти харес повече? Повече педагогиката или туризма? Бе, по-си весело на към туризма. Бе, с децата ми е по-приятно, въпреки че, нали, за да се изкарват някакви средства за живот, е нужно и на икономиката да се набляга. Така че съм успяла една такава, един баланс между едното и другото да направя. Ти като подвижиш този бизнес, нали, или участваш по-скоро активно в летния, сигурно ли си се нагледала на страшни неща от туристите? Кои са най-страшните туристи? Не, просто страшни е направо да ти се изправят косите и да ти побелее брадата. Здравейте, мили ми туристи! Туристическия бизнес. Еми, аз нямаш как да не дой да видиш тегото съм за пътуване. Ще штракаш. Ще штракам мило сега. Като японски турист. Филма, да, 1000 снимки ще направим. Сега имам към вас една изненада, една игра към двете дами. Добре. Затова елате с мен малко по-напред. Дръжи, бе. Държа. Айде. Понеже така, доколкото чух, вие двете си пътувате, ти знам от твоя Snapchat, ходиш къде ли не. Да. Е, радост и тя, бусман си, стрелци, напред-назад, обикаля. Последно стрелче беше. И тази причина, сега задачата е следната. Първо, Гери, избери си един куфър. Ми, този седмица. Добре, да. Този за радост е този. Да. Задачата е следната. Тези куфари са пълни с багаж за пътуване. Аз ще ги отворя, ще ги сипа на земята и вие трябва за една минута да ги оправите и да тръгнем веднага. Какъв смисъл да ги оправим? Колкото можеш да ги събереш. Да ги съберете като за пътуване. Те не са ли събрани? Да, но сега ще ги сипя. Долу-горе да ги докараме в същия вид. Тогава си махна пръста. Да, ама без преден джоб, нали? Да, о, май гад. Без три. Добре, айде да помагаш. Така, чакай аз... Вау! Един момент, преди да дадеш старт, аз тук си предавам пръстените. Аз ще дам старт, да, ти предай всичко, бил клиента, часовно. Не ми пречат! Да. Ето това е от нещата на Герито. Така. Айде, добре. Розови гащи. Сигнал. Розови, ти май имаш такива. Ти откъде знаеш? Гледах снимки по бельо някъде. Да. Добре, сега. Готови ли сме? Раз, два... Айде, Гери! Давай, Гери! Е, ма бил така да се оправяш багажа. Ми да! Не ти вярвам! Значи има един много интересен метод за събиране на багажа, че няма да го повориш. По никакъв начин. Добре, окей. Радост, много систематично, браво! Мил, трябва да седнеш отгоре сега. Браво, браво! Хайде, дай! Мале, не, Мил, тук ще стърти една обувка цяло. Хайде, аз така малко ще спорт на голата. Браво! Давай, Гери! Хайде, бей! Нещо и стърчи. Стърчи ми нещо. Еми те няма нищо. Нищо. И така ще вземат от момента. Не ръчния, бъдам сега това пак ще бъдам. Поздрави! Гери беше по-добрата. Айде, мило, този куфър. И двете си бяхме добре. И така ще пуснах на самолета. Подарък за теб с багажа. Да, бе. Розови гащи ги отнесе. Розови гащи! Хайде, бе, това си да тръгваме. Айде! Чао! Една снимка не ни направи. Заведохме се, така че... Всичко ти е тъмън. Гери, готова си не тръгваме. Ми да. Сръчно, момичето. Даже успях да премеря единия сутиен. Да, докато се шматках нещата. Продължаваме. Преди 2 години Кристиан лети до Штатите и прекарва там забележителните 22 часа, но пък пее на една сцена с звездите като Йоко Оно, Кейти Пери и Хю Джакман. Истина или лъжа? 100% истина. Верно! Хю Джакман, човек! И даже не си направих селфи, ти разбираш ли? Аз се запознах с идола ми и даже не си направих селфи. Обаче искам да ви кажа, че точно заради това, в смисъл, толкова е як, толкова е приятен този човек, че направо не ми се искаше да прави някакви снимки и така нататък. Просто иска да си поговоря с него колкото може повече. В смисъл, мога да кажа с тези хора, че
С всичко, със всичко. Просто нямах много време. Добре, някъде до 20 минути. Какъв ти е първият въпрос, примерно, който кажеш, искам да задам този човек, искам да го питам. Какво го питам? Даже не се сещам. Честно не се сещам. Сега мога да излъга, не искам да лъжа. Просто искам да кажа, че това беше едни от най-прекрасните 20 минути в живота ми, със сигурност. А как Хю Джакман? Какъв беше този експресен концерт? За концерта ли? Да. Защо толкова експресно? Защото имах турне. Имах турне по Русия и това беше за пръв път да ходя в Америка всъщност. И ми беше много яд, че само за 22 часа ще имам възможност да видя друг свят, друг материк. Аз ще прекъсна, защото въобще това няма да е за последно, защото доколкото знам, ти сега ще заминаваш да учиш, нали така? Да, в Бостън. Значи искам да аплодисменти с него, защото е спечелил стипендия. Благодаря ви. Беше много трудно, наистина беше много трудно. Обаче искам да кажа, да изкажа огромна благодарност на всичките хора, които ми помагаха в това нещо и това е само семейството ми. Смисъл, семейството ми е едни много близки приятели на семейството ми, те си знаят. И отделна благодарност искам да кажа на брат ми, който през цялото време беше до мене и наистина с всичко ми помага. Дани, мерси много за всичко. Слушай, въпрос за Гери. Докато била в гимназията, Гери е изкарвала джобни пари, като плетяла гривни с приятелки и ги продавала на импровизирана сергия на главната в Плевен. Истина или лъжа? Няма да мисля лъжа. Верно! Не си представям точно Гери да... Лете гривни. Да изкара така джобни, да. А всъщност каква беше първата ти работа? Спомниш ли си? На 15 години имах моделска работа. Да. И ти всъщност вие в семейния бизнес, като са завъртяни неща, да, няма как да е. Това е отделно, но наистина първите пари, които си ги получих, бяха от моделска работа, от едно ревю. 20 лева! Значи, то попитаме какво си купила. Топъл обяд. Тези конкретните 20 лева все още ми седат на едно място в дома ми в Плевен. И нищо не съм си купила с тях, защото гледах едни детски филмчета за Чичо Скруч и той казваше, че си пази първия долар, с който е изкарал, защото това му носи много късмет. Така и аз като Чичо Скруч си пазя първите пари. 20 милиона да ги направиш, Гери. Благодаря, дай Боже. Ти каква си амбициозна, може да стане. Може. Питам ли? Да. За последния си рожден ден Кристиян получава най-хубавия подарък в живота си досега. Два дни преди да навърши 17, разбира, че е избран да представлява България на Евровизия. Истина ли лъжа? Два дни преди рождения си ден? Да. Да. Преди 17. Да. Няма време. Хилядната, чак сега. Да вкара малко математика. Само ми кажи кой месец си роден. Няма да ти кажа. То това е. Добре, хайде, лъжа е. Грешно! Два дена преди рождения ми ден ми казаха точно това. Кой ти каза, че ще пееш на Евровизия? Саня, кой? Станислава Мотлива. И целият ни офис, и Борислав Миланов, и Симфоник, всичките беше на едно време, беше огромна... Тоест, той е било много голямо звънение, телефон. Много голямо звънение, да. Добре, кой ти написа парчето за Евровизия? Симфоникс, екипа на Симфоникс, те написаха парчето за Полигенова миналата година и писаха и на Инат също на Полигенова, т.е. Па въобще е орисани с техните парчета да се класират добре. Дано. А имаш ли идея какво ще правиш на сцена? Имам идея, обаче не мога да издавам. Много съжалявам, няма как да издавам тайни. С гипс можеш ли да правиш нещата? О, споко, ще го махна. Първо, второ, че да, не ми е толкова зле ръката. По-скоро тая ми е малко кофти, да. Еми, ние много се вълнуваме също за твоето представене и сме подготвили едно видео. Нещо специално. Да, аз не знам ти дали имаш някаква идея. Сигурно вече не мислиш някакви неща, но съм сигурна, че нашите са по-добри. Няколко съвети. Ако си измислил, нашето е по-добро, затова виж го. И ако искаш победа, задължително да ги спадиш. Няколко приятелски съвети. Да, хайде, гледай. Здравей, Крис! Аз съм Генчо Седесето, съвети давам секви и съм твой огромен фен. Сега, огромен, има няма плюс-минус 90 кг. Супер! Много се радвам, че точно ти ще представяш България на Евровизия. Сега имаме реален шанс да ги разбием, брат. Направо ще ги размажеме! Брат! Знам, че имаш голям екип и знам, че всичко сте изпипали, но повярвай ми, аз имам какво да ти кажа. Listen to me.
Направих разбор на най-добрите изпълнения за всички години и те ги предлагам на куп. Трябва да използваш всички успешни практики до момента. Слушай и гледай. Значи, първо вкарай нещо актуално. Нещо, в което има политически елемент. Както беше това миналата година с Украина. Най-добре, хвани някой геополитически проблем. Предлагам да хванеш македонския въпрос. А кой е най-големият македонски символ? Какой? Македонската наденица. С наденицата покриваш и случая с Кончита Вурст. Те тънко вурче, ние дебела наденица. Помниш ли изпълнението на Руслана през 2004-та? Она бе, дето танцуваше с вълчите кожи. Там дара да ли да, дара да да. Ето, човече ми се, ланеса ми се развали. Ти трябва хем да я надградиш, хем нещо българско да сложиш. Метния на родопско одеяло и работата за спа. Крис, ти си бил малък, но хората в Европа имат много добри и впечатляващи спомени от Елица и Стунджи и тяхното Митреле! Карай го за всеки случай, това е проверено. А освен това и тара до да, та, тара до да, та, също върши работа. Ако си забравиш текста едно, тара до да, та, Митреле, върши жестока работа. Освен това и може и барабани да вкараш. Милата година Пола Гяно, мигаш и светкаше по сцената. Ти трябва да я надградиш, ти трябва да светнеш целия, като НДК. Сеш ли се? Всички да видят това сияние от фьордите до Австралия! Ако не знаеш как, показвам! Вуаля! Дири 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 лампион! Еми това е! Следвай моите съвети и до година финала на Евровизия ще е на Арена Армеец! Айде момче, чао, успех! Вечно твой Генчо 70! Ох! Виждаш ли? Ние работим за твоята победа и мислим. Ама страхотно е. Който е послушал Генчо 70-то, голям успех е постигнал. Точно и така не много успех. Така, въпрос за Гери. Гери е открил революционен начин за отслабване, ходи на солфеж и на уроци при вокален педагог и след репетициите се чувства като след 3 часа във фитнеса. Истина или лъжа? Опитам се да разпозная емоциите й. Айде да е истина. Верен отговор! Всеки път залагам само на това. Аз не мисля въобще, аз само гледам не как реагира, нали? До сега ми работи. Да. Значи бива хубос, бива чар. Пише детски книжки, обаче вече и да пееш просто. Как ти дойде идеята и желанието за пеенето? По-скоро аз рапирам и се занимавам с рапиране. И тъй като много исках да съм в часи с някои така музикални... да влезна в музиката по-надълбоко. И се записах на солфеж просто, за да имам някаква по-богата обща култура в тази сфера. Иначе си рапирам основно, не смея да пея, да, защото съм добра в рапирането, а не в пеенето. Тя не се шегува. Тя не се шегува. Виж колко много работи прави. Без какво не излизаш вкъщи? Какво е най-важно за една жена, за да изглежда добре? Без какво не излизам от вкъщи? Без настроението си. Ако нямам настроение, е по-добре да не излизам. Да, но тази да ти без грим. Да. Ти си естествено хубава. Да. Излизаш ти както си искаш. Така е. Въобще не ме притеснява да съм без грим. Да, аз знаеш, имаш много готина случка преди време. Някой те беше ядосал тебе в Фейсбук или в интернет нещо. Да. И ти обясняваш как се бюстът ти бил изкуствен. И знаеш какво? Да. И ти даже по-сна... Кажи ми кой е. Кой? Ти го помене. И
Ти посна твоя рентгенова снимка, да, която показваше, че нещата въобще не са, смисъл, всичко си естествено. Да, да. Mm-hmm. Публикувах такава снимка, защото от години хората коментират, че съм била изкуствена, това ми е изкуствено, това ми е изкуствено. И в един момент аз просто ето до тука ми дойде и си казах, 5 години ми писна да отговарям, това ми е естествено, това ми е естествено. Направо си слагам една рентгенова снимка и да се приключва с този адски тормоз. А тази рентгенова снимка ти по този повод я направи или какво? Не, имах си един белодробен проблем и си я направих още като бях в Нью-Йорк в болницата Mount Sinai. И си имах тая снимка, тя беше прясна на 2-3 месеца. Викам, чакай да си я сложа. Айде, да им затворим веднага, уши. Веднага, да влезне в употреба и по друга линия снимката и да им затвориме ушите и всичко. И да, очите, и устите. Давай въпрос. Давам въпрос тогава. Миналото лято в курорта Свети Влас, група тинейджери връхлитат Кристиян на главната улица и буквално го събарат на земята, искайки да се снимат с него. Истина или лъжа? Даже аз не помня дали истина или лъжа. Чакай, ние сме поверили. Знам. По-скоро лъжа. Лъжа. Верен отговор. Не заради друго ми си мисля какво ще прави той в Свети Влас лятото, в юни месец ли каза? Да. Юни. Mm-hmm. При положение, че юни месец тогава гласа е в най-добра форма и той по-скоро би записал някакви неща в студията как и знае, да си работи. Юни месец записах парчетата си. И аз стига, бе. Обаче чакай сега. Тя ти обясни какво правиш във Влас всяка година. Имам къща там. Приятно! За приятели гости. Честно казано, мислех, че е истина. Това, че ме събориха, няма как да истина, защото... Не са толкова диви. Феновете обаче и непрекъснато те разпознават и непрекъснато искат да се снимат с теб. Да, и аз не им отказвам, защото са много сладки. А харесва ли ти славата? Не мога да кажа, че съм... Не мога да преценя колко съм известен, нали? Винаги Саня ни казва, даже на майка ми, че ние не си даваме сметка какво съм точно за българи, какво съм точно в България, обаче... Мога да кажа, че съм благодарен на всичките ми фенове, които ме подкрепят, защото само заради тях съм номер едно в различни форуми в класациите на Евровизия. Защото те гласуват през цялото време, навсякъде ме пишат за мене и съм много, много благодарен за всичко, което правят на мене. Това мога да кажа сигурно. Да. А вярно ли, че предпочиташ повече Свети Влас от Монте Карло? Да, да. Монако не ме впечатли толкова. В смисъл, Свети Влас ми е доста по-спокойна и приятна. Ми да. Утре къде си за Великден, ще пътуваш ли някъде из България? Още не съм сигурен, но ще се постара да съм тук в Велинград, защото имам един приятел там и много ми се ходи там. Никога не съм ходил в Велинград. И ако ще съм в България, това ще е за първ път да празнувам Великден. Великден. Не с семейството ми, а с приятелите ми. Спазваш ли традициите? Знаеш ли традициите? О, да, всяка година си биеме с яйцата с баща ми за цялото семейство. Тоест, всяка година го правим това нещо и много да се кефаме. Тук има едни нови обичаи, не знам дали си ги чувал. Не само се чукаме с яйцата в мармалад, ами имаме едни други обичаи, духаме великденски сладки. Много е хубаво. Да, не си го правил това. Сега ще го правиш, даже заедно с Иво ще го правите. Двамата ще видим кой ще се справи по-добре. Да, след рекламите очаквайте нещото, без което Великден си е просто обикновен ден. Състезание по духа на великденски сладки, наречено духовни практики. Кристиян и Иво обещават да се раздадат до край. Момчета, обещавате ли? Обещаваме! След минутки закичваме великденските сладки, за да видим кой от мъжете в студиото е по-ловък с устата. Не мога да хвана! Точно на първия Марко! Започва и топ 10. Днес ще видим 10-те най-штури рекорда с щампа, произведено в България, които са записани в книгата за рекордите на Гинес. Е, това винаги ще се намери един българин, който ти бие рекорда твоя лично. Тя се е разцепила от прически, сигурно на края на деня имала плюски на пръстите и си казала, боже мили, какво направих с ръцете си? Може да е правила интимни прически. Не казвам. И там по-малко коса има и по-бързо става. Штрак, да. От тя лентичката е така. Да. О, май, не. Защо? Връщаме се след рекордно кратко време. Е наречен духовни практики. Амин.
Имате три великденски сладки. Това, което трябва да направите, е да ги разклатите с духане и някак си да отхапете малка част и утрите. Който очевидно раздухва нещата по-добре, ще спечели и тази игра. Обаче, така ли ще ги поставиш нещата? Така ги поставям, Иво, залагам на тебе. Така, ти... Защо за... Не знам, добре. Така съм чувала. Аз залагам на тебе, аз. Въобще не си го представям как ще се правя. Еми сега, ще пробваш. Айде. Неща. 3, 2, 1, старт. Аз защото съм гладен. Добре, бе, как? Този морков ти разказа играта. Този морков ти разказа играта и ще. Барто, че не се отказваш. Сега бурни аплодисменти. Аз не знам какво да кажа. За Кристиан. Ай, беше много забавно. Очевидно и в това е по-добър. Боли ме остатък. Така, нищо ще ти мина. Слушай, сега въпрос свързан с Гери. Гери се запознава с съпруга си Макс в Италия, където се снимала в рекламна фотосесия за боя за коса, а той работил в агенцията, която организирала снимките. Истина или лъжа? Лъжа? Верено! Знаеш само така, Кристиан има желязна интуиция. Много! Ама аз съм сигурна, че ти нищо не знаеш, нали? Да, аз теж не знаех как изглежда много, но съжалявам, просто не съм... Даже още по-добре. Обаче, сега няма никакъв Макс. Да кажем и за публиката, че аз не съм омъжена и никога не съм била омъжвана. Добре, тогава друго да кажем за публиката. Сватба задава ли се? Не. Не, а има... някой задава ли се? Да, чак сега, имаме май гадже, имаме ли гадже? По-добре да си спестим тази информация. Имаме нови проекти, книги, такива неща. Тоест, налагаме на работата. Да. На мен ми изглежда като да има гадже. Има гадже. Ние следиме нея. Да, има ли? Има. Добре. Обаче не искаш да казваш нищо за гаджетата. Не знам, какви гаджета? Кой? Добре. Абе ти като, защото имаш много дълга връзка с един грък, ти като се разделиш с някой, значи това е голямо умение да успееш да запазиш хубави отношения с човека, който е бил до теб. Ти успяваш ли така? Или понякога да, понякога не? С някой от партньорите, да, но с конкретния човек даже не искам и да коментирам. Да, стана големи дъмдани там, но в крайна сметка стремежът ти е да, ако може да останете приятели. То не че ми е стремеж и просто така се получава. Винаги запазвам приятелския тон в отношенията ми с всички хора. И то се получава някакси от само себе си. Ако трябва да избираме българин или чужденец, на какво залагаш? На доброто сърце. Сега продължаваме нататък. Следващ въпрос. През октомври 2016 година Кристиан издава дебютния си сингъл «Не си за мен», който заема първо място в националната класация на най-излъчваните български песни в радио и телевизионния ефир. Истина или лъжа? Истина. Верен отговор. Страхотно парче. Браво. До каква степен участваш в правенето на музиката, която изпълняваш? От самото начало до край аз нямам нищо против да пея парчета, които са написани за мен, обаче по-скоро искам да участвам в създаването, защото тогава придавам
нещо свое, което... После за мен ще ми е по-лесно да пея първо. И второ, така публиката ще се доближи до мене, без да ме познава. Смисъл ще разбере какъв съм аз от музиката ми. И това е много важно за един артист. Така че старая се да... Супер! Да ко-продуцирам песната си. Така. Пожелаваме ти невероятни успехи. Ако трябва да кажем какъв е резултата до момента, ти имаш един грешен отговор и ти имаш един грешен отговор, но нещата те първа ще се развиват. Така. Да, по-напред в, да, напред в преданата. Подготвили сме много, много специални въпроси. Да.